Това е най-вкусното нещо, което съм правил грешно цял живот. Рецепта, която ще промени живота ви или поне моя. Бъркани яйца. Преди да започнем, ще ви покажа изражението на човек, който преживява катарзис, след като отхапва за пръв път. Сега към рецептата. Счупваме 4 яйца в купа и ги разбиваме. Към тях добавяме част от маслото. Всички продукти са на стайна температура. В тиган, който трябва да е топъл, но може да държим с гола ръка, загряваме маслото и добавяме яйцата. Без да увеличаваме температурата, бъркаме докато не се сгъсти. Това може да отнеме време. Колкото повече масло ще сложим, толкова по-кремообразно ще се получи. Когато се сгъсти, овкусяваме с сол, черен и червен пипер и див лук.